Здравейте хора, аз съм Саут и днес ще играем Майнкрафт. Така. С Фарско и Ники. Алекс съм Николай. Алекс. И аз съм Николай. Съвезна. Абонирайте се за Саут. Да. Не е реклама. Нищо не е. Канала ми е така. Да знаете, той му подкупи. Кой? Ти кой? Е така ми е канала. Оф, Да какво знаете, толкова той има? ме подкупи да направя клипа. Сигурен съм. Гледайте, това е най-добра, много е добър на CS16, абонирайте се за него. Да знаете, не ме е подкупил. Аз уверих сам. А на тебе как не ти свършват патроните? Свършват няма ние. Аз съм свикнал, аз се играя CS на 2 години. Да, ама докато ми предаде това скапано оръжие. Ама аз се сменям на двойка, на оръжие. Колко абонати имаш, бе? 7. Охо, мали, много стисен, бе. Аз не бих да хоп. Как така ме убивате? Не казва, че съм с метрота. Къде? Аз за малко левкам. Не, пак ще левна. Да, абонирайте се за Сао, той е про. Да, бе, да знаете, най-добрият е Много добро момче. да не остане един голям известен ютубър. Да. Заслужава го това момче. Вие ще прецените дали се заслужава или не си. Да. Така че аз ще ви кажа едно. Ако сте умни, ще се абонирате за него. Ако не сте, варя си, лягайте. Сало, ти кога трябва да си лягаш? Какво? Кога трябва да си лягаш? Нямам такова към 10. Мисля, че се сънчил да си лягаш. Не, просто не се заснем. Как ми крадеш филмите? Да знаете, Сало, ти признали си на колко години си? Какво? Гледай как се обърна тъпка. Мама ти. Това година ми помага. Шоп. Ще на нова бутур. Да, мамич. Как такива? Брат ми мома кюнка. Убивай. Първия, за първи път такива. Не чак за първи. Мен ли, бе? Не, Сашко. Александър. Чек! Фареско, виж нашите кила и умирания. Ние същи. Да. Аз съм Сава Бек и също с Семка. С Семка съм. Минаем Африка за малко. Ако го срещнеш, го убивай. О, видях ги къде са. Сава Бек, къде си?
Ма. Ето! Нали беше шапка, бе? Ено. Сега започвам. Този е акер. Този е хакер. Знаете, Саут е хакер. Не съм хакер. Не се абонирайте за него. Не съм Трябва да се хакер. абонирате, не се абонирате за него. Трябва да се абонирате 1000 пъти за него. Не един път, а 1000. Как ми крашна? Знаеш, човек, знаеш, А, че аз Само- имам две оръжия едновременно. Саут, защо снимаш клип на CS1.6, по-скоро ти се излагаш, отколкото правиш нещо. Виж как те убиват, ти нищо не правиш. Да, ама той се изтегли преди... Оня да ни изтеглих. Да. Само заради тебе я изтеглих. Аз се харесвам. Ти ако не я харесваш, не кажи. Аз много си я харесвам. Харесвам много ти. Постоянно. Едно в едно. Значи сега избирай. За първ път ме уби, защото се глезих. А що не ме стреляше? Защото исках да не мъча и малко ме поснимаш какъв съм готин. Не ме убивай, чули Саут. Аз не те убия. Окей. Къде си? Оф, на базата им. Ето ме. А ти ли си? Коя база? Сашко ме килна. Алекс. Сега къде си? На... Ето ме. А ти ли си? Да, това съм аз. Вижте къде съм готин! Ама бе, Саут. С десен бутон. Цъкнах 2 пъти лав и 2 пъти десен и умря. Само никога не може да ме намери. Аз си ресвам резултата. Не ме убивай! О, да. Чакай, не години. Вижте ми какъв е готин. Гледайте, виж колко съм точен. Аз съм най-точният на планетата. Тук къде се спална. Само Къде се спална? те. Саут умира беднегически, защото е най-голямото про на света. Кой става пе? Той ли? Да, Аз съм саутиста. Аре бе. Дето го убия с 300. Само да ете. О, браво. Ти бе, колко живот беше? 50. Опс. Искате ли сега тук да пусна музика и да забързам кадъра? Да. Айде, забързам го. Абе, но ние може да си говориме. Да бе, ама нали знаеш, че ще пусна музика? Може да кръщиме. Музиката ще да такова. Го! Го! Шо? Да, вие ми влезахте. О, мадафака.
Те ти влизат две в едно, нали? Ти влезнаха и на мен така ми влезнаха. А, Видям са. С ножка ли? Ама защо аз секам, нали, едно да ми се пусне емката? Едно. Имаме ли АВП? Да. я Fire School, я Рон. Тогава където... Саут, не ни убивай, ела не снимай. Той забърза клипа тук. Как го забърза? Гледай го Саут как ме бие. С програма го забързва. Какво казвам? С ние където всички те са бели и оня където е хапа. Аз ли бе? Го продали? Да. Добре. Не съм хак. Просто за какво съм? Само той има един кил. Саут има 43. 20. Търви? Сега се включвам хака. Я бискам сега снимам хака. Аз си пускам хака. Гледай го протове как убива само. Сега пускам хака и ви разбивам всичките с 200 мичките. Някой ме звъни. Човек, аз ще ви затварям. Ало? Нали чакаме да снимаме клип? Снимам в момента на Counter Strike. Окей. А няма ли да оцеляваме? Нали имахме епизоди на оцеляване? Няма ли да оцеляваме? Ама нали днеска трябва да го запишеме? Окей. Мите! Окей. Мама! Аре. Аре, звънни. По скайп. Аре. Дайте ми папа. Добре. Сега се снима с Митко след 5 минути на Майнкрафт, на Егларс. Добре. Ще снимаш ли с нас? Не. Аз какво да снимам? Ами искам да снимаш в клипа ми. А Никола, ти имаш и такъв. Майнкрафт. Просто не искам да снимам. Аз то канал си го трия. Ама искам да си с мене. Бъгна се, бъгнах. Не почвам. Сами звъни по скайп и ви затварям. Хубаво Чули? ли го? Чао. Аре. Аз ще играя CS. Окей, аре. Чао.